Кога сте в 99 дни и фенера ви изгасне? О, не, Елена! О, не, фенера ми изгасна. Не умива. Рар, сега ще те убия. Не, овца. Рар, сега и теб ще те убия. О, стана сутрин. Отивам да спаса децата. Ла. О, намерих първото. Здравей, ще ме спасиш ли? Да, разбира се, сладурче. Ела. Идвам. Тутурутуру. Отивам да спаса второто дете. Здравей, а ти ще ме спасиш ли? Да, разбира се, сладурче. Ела сам. Добре. Остава да спаса третото дете и четвъртото. Сега третото. Здравей, а ти ще ме спасиш ли? Да, разбира се, сладурче. Ела сам. Добре. Остана ми да спаса последното дете. Четвъртото. Отивам за... А здравей, ти ще ме спасиш? Да, разбира се. Ела в сак. Идвам. Хора, спасих всички деца. Сега днеска ще ги атакуват. Чакайте. Идвам да те атакувам. Не, стой. Братва! Ще видиш си сега с мен. Братва! А с мене сега ще видиш. Хора, престъпва нощта, наистина. О, не ли? Идвам. Не, совът. Ще видиш ти, ще те убия. Най-сетне имам батерия. О, добре. Лузари. Бягайте от тук. Добре, изказвам сутрин. Ще отида при феята. Извинявайте, феята не я намерих и без това става нощ. Чао!